Също е чай от Литва. По-добро от тази. Какво лело? Може ли? Здравейте, приятели! Аз съм Лори и много обичам да пътувам, много обичам и вкусната храна. Това вероятно вече добре го знаете. С мои приятели днес сме решили тук в хубавото българско село Лещен да хапваме, да пиваме цял ден. Ще ви предложим няколко идеи за празничната великденска трапеза, но това след малко. Първо да заредим батериите с вкусна храна. Почти не остана. Здравко, изяде всичко. Не съм изял всичко, кафенцето. Първо кафето, да. Време е да започнем да готвим. И за да е още по-сладко, ще има пенливо вино. Креман от Елзас. Давай. Добро начало! Хайде! За всички ли има чашки? Не, може би не всички обичат. Децата няма да им дам. За тях ще има друго нещо. Това в 10 часа започваме с вино. Не, в 12 точно е на време. Даже сме закъснели малко, защото имаме казоначено тесто. На здраве! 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 Василе! Добре, че свинята. Операторчето, на здраве. Той не пие. О, много е приятно. Черли! Що за майстор без свирка? Айде, лъче, на здраве. На здраве! Така ще ни тръгне много добре. Толкова е хубаво да готвиш и да не си на работа, за да можеш да спиваш малко, за добро настроение. Ще направим 3 предложения за Великден. Първото ще е козуначено тесто, много лесно. Ще го напълним с пухкав крем с аромат на ванилия и ще има орехи. Ще е много симпатично и лесно за правене, защото нямаме много време. Искаме да сме на масата, нали така? Естествено. Но и ни бързаме. Не бързаме въобще. А има толкова много работна ръка. Безплатен детски труд. Ще направим тестото с прясна мая. Ето я и нея. Ето я. Половин купче ще сложиш ли вътре тук направо така? Млякото сме го затоплили, за да активира маята. Ще има малко захар. Половин купче от това. Ще е достатъчно за 500 грама брашно. И ето така можем да го купим. Захарта ето е там. Разви малко. 120 грама. Тази е 120 цялото, но няма да слагаме сега цялата. А така. Топлото прясно мляко. Бъркаме. Ето. Бъркаме. Малко брашно също да помогне на дрожжите по-бързо да се активират. И чакаме. Всъщност не чакаме, защото през това време ще загреем маслото. Ето го. Ще загреем докато стане карамелено и придобие аромат на ядки. Ще го сложим и него. Ще има жълтък, яйце, стафиди, като цяла седмица киснат в масала. Може и ром, амарето, ванилия, лимонова кора, въобще всички продукти, които има един козунак. Лимон към брашното, ще има един жълтък, едно цяло яйце, те да ги подготвят. Аз изсипвам, ще има ванилия, тези стафиди, май всичко казват. Много говоря. Ще го вижда, разбираш, ще може сложи половин лимон, може една и това си по начин няма. Сега смесваме захарта с жълтъка и цялото яйце. Може и всичко да се изсипе директно при брашното, но ако първо ги разбъркаме е доста по-лесно. И всъщност накрая с тази купа, където е супер лимоновото краище. Без бялата част, ще даде много аромат на Великден. Точно това дава готин аромат на козунака. Хубав ром и лимонова кора, ние ще сложим амарето обаче. И стафиди. И орехи. Орехите ще са по друга форма, те ще са крем от орехи, но чак когато изпечем козунака. Здравко, не си чел рецептата. Ето, не е нужно чак толкова разбъркване, така е супер тели. Добре. Лъче, я виж така готово ли? Супер, супер, много добре мирише на ядки. Може да се ползва просто разтопено масло, но така ще мирише още повече на ядки самото тесто на орехи.
И гоним ето този кихлибарен, супер приятен цвят. Прецеждаме, цетката е малко едра и плуват частици, но няма проблем. Това е белтък, който е тръгнал леко да се карамелизира. Да, оставя буталка, да. Това казах, че много ми хареса, аз нямаше да пия. Жестоко е. Много време! Най-после. Става се по-лесно. Да. Тук има яйцата с захарта и тези има ваниля, нали? Супер течна ваниля. Наливай. Давай, ти си. Виж колко добре е станало това. Много добре. Гледай маята. Всичко вътре. Жестоко. И стафидите, които леко ще ги изтискаме. Идеално е. Предпочитам купче мая, по-добре ще стане с нея. Може и с суха, но с тази супер. Дай на мен, аз ще помагам. Айде, помагайте малко асистенти да има тук, то не може. Да има един човек, който да отваря бутилка, защото бързо свършва бутилка. Нещо да, има тази тенденция. Ами ще намерим кой. Сега и яйцата и последния компонент с тафидите може и да са напоени в друг алкохол, но е важно да има алкохол заради аромата, ром или нещо друго. Тези са в Марсала, стояли една седмица, тъмни стафиди. Много са приятни. И амарето, тебе ще сложиш ли амарето една капачка? Една-две? Вътре. Да. Трябва да има всякакви готини сладки аромати. Как? Всичко трябва да е в мярка. Може още една такава. Да. Ай, що така се решила, Еха. И сега се бърка, докато стане едно такова лепкаво тесто. Добре ли са? Лепкаво тесто, което изсипваме на плота, то не бива да е твърдо, да е тежко, за да станат въздушни клепчетата. И след това в него внедряваме маслото. Това е най-тегавия момент, честно казано. Но Васко ще се справи. Разтиваме и още доста горещо маслото, така по-малко. Пари, не, гледай го! Аз се мързах обаче. Голяма съм. И сега е така, цак. Насякъде ще има масло, ще има брашно и тестото става едно много някак. Поне на мен ми е супер приятно да работя с такова тесто, защото е лъскаво и супер ароматно. Но трябва цялото масло да се поеме. Много масло. И заради маслото, яйцата и захарта втасват доста бързо. Това силно богато тесто. Можем да го сложим в фурната, за да втаса по-бързо. Там ще е по-горещо. Нали лечиш? Ми не случайно прави той тесто. Айде още. Сега всички завиждат на Боряна. Гледай как меси нещата. Умесил се, той така се умесил, че... Айде, какво стана? Караджов, няма да чакаме. Айде! Да, чаш ли? Айде, здраве! Здраве! Последното масло. Без черните частици. Някъде 20 минути вече Васко се забавлява с тестото, а ние кръжим около него. И наистина е много меко, много е приятно. Слагаме го в купа. И сега в купата олио. Само за да извадим по-лесно тестото. Да. Размазваме. Прекрасно е. Трябва да отви обема си. Стреч или прозрачно фолио. И него ще го намажа с... Ще го размажеш ли? Идеята е... Да го размажа. Така. Идеята е, когато тестото втаса, да можем по-лесно да го отделим от фолиото, защото то ще се докосне до него. И го слагаме във фурната. Тук има 2 фурни. Много сме щастливи от този факт. Супер удобно. Имах такива опасения и съмнения. Няма да влезе купата, тук е достатъчно топ. Можем да го сложим близо до огъня. Не е никакъв проблем. Там ще е достатъчно горещо. Малко пролетно настроение, клонки и нещо много специално. Моята приятелка и художник Ирена Профирова, няма да казвам нищо за лимоните, е направила тези красоти специално за нас. Да имаме великденско настроение. Ръчно рисувани яйца.
често това не е. Много е често, да. Айде, здраве! Само не си. Последните оцелели! Даже няма и кой да ме снима вече. Никой няма да те снима, бе. Докато чакаме тестото да втаса, ще направим агнешкото. Здравко вече го е подкарал. Къщчета месо, които да поемат най-доброто от пролета. Пресен лук, пресен чесън и други аромати. След малко ще видите. Но първо мръвката, и понеже сме не малко хора, това са 2-3 кг и махаме най-мазните части. Това е агнешка плешка, даже 2 броя агнешки плешки, които вчера почистих от костите. Тях си ги оставих вкъщи за бульон. Това какво е? Джорджан. Джорджан. Ще сложим и Джорджан, защото... Пресен Джорджан. Абсолютно. В България агнешкото се седеш Джорджан. И му отива. Аз ли ще го нарежа? Ти разбира се, да, по-ситно, ако можеш. Давай. Знаеш как, нали? Много добре се справи. Йови, много добре режеш, браво. Това не ми се прави. Малко ще покажа как да решиш още по-добре. Агнешка, плешка, пресен чесън, Джорджан. Сега страва. Тук е агнешки бут и пак има същите неща. Черен пипер, сол ще сложим и пушен, сладък, защото има деца и не всеки и масло, червен пипер и масло. Но пак малко, защото плешката е мазна. Правим книжен кебаб, иначе казано къщчета месо, които ще сготвим в пергаментова хартия. После ще има 2 вида сос, ще има 2 вида гарнитури, ще е много празнично и прекрасно. Усещаш пролета, нали? Да, усещам Великден. Къде са камбаните? Усещам Великден, да. Камбаните много често. Много често. Няма стигнем до края. Внимавай, какво си пожелаваш? Айде, Мерси за камбаните. Внимавай, какво си пожелаваш? Това може да чаш ли? Да. Кога го изпи това вино? Някой пил чаш. Така, внимавай как пием. Аз имам... Аре бе, какво имаш? Листенце. Червен пушен пипер от Испания. Много. Сега трябва да го объркаме ли? Да, дай ако искаш още да ти ръстиш, ми кажеш. Сол и пипер сложи ли? Сол и пипер не съм. Дай още. Къде ми е солта? Колко дай да ти откажем. Да ти спирам. Всичко сам иска. Той репетира, той се е подготвил. Ние кръстим ръце, той готи. Давай. Сега колко сол слагаме с колко грама пише, че там на 2 кг? Няма, не пише на око, да видим твоето. Аз напоследък ям по-солено. Нали каза по-солено, пуснах повече. Не ми... Тя ръката слуша. Майко мила! Падна! Майко мила! Черен пипер, прясно смлян. Давай. 1, 2, 3, 4. Съвсем малко, просто за свежест. И киселина, разбира се. 14 става. Браво! Сега, 190 грама и един. Това е моето, защото е по-голяма. Слагаме малко маслце. 300 грама масло. Завиваш. Да. Още малко искаш да сложиш? Да, хайде. Месо, масло и после правим бухча или вързов. Така. Абе, ние ще ги съберем всички? Да. Ако трябва ще дадем още една тава. Така. Давай. Много хубаво мирише. Това от подправките, които сме сложили. Нали? Финалната правят поне за агнешкото. Сега наливаме виното. Вместо вино може да сложите вода. Да, Великден е празник. Все още не е, но така се чувствам. Може да е вода, може и да е бульон. И сега във фурната тя е на 180 градуса. Печем за час и 42. Две гарнитури ще направим. Тази е с картофел. Какво вътре слагаме? Слагаме зехтин как? Айде. Зехтин ще сложим. Открит. И розмарин. И повечко. Много да има. Картофите обичат. Те ще го изпият. Пресни, свежи, да, точно така. Няма да слагаме вода. Въпреки, че може малко. И сол на люспи, защото е много вкусно. Да. Няма аз да припарвам при нея, защото съм пристрастена. Ще прекаля. Ще сложа 2. Айде, дай по-добре 3 да сложа. Айде. Малко отмитка. Айде. Така да е. Да пуснат етирични масла. Така се начупват, да, нали? Много обичам розмарин, да носи всички ядат. Розмарина, това е краля на подправките, как? Моля ти се. Картофи. Особено с картофи, зехтин. Какво и повече сол на направиш? люспи, Един беглец. Страхотно. И ги слагаме при ягнето.
Започва отдолу и ги забравиме. Чао, чао! И двамата пак. Какво правим? Ами сега запържваме маслото, после ще сложим лука и чесън и правим следващата гарнитура. Да. Ориз. Пръхкав ориз басмати, взели сме топ качество басмати. Ще е с лимон, има шалот, малко чесън и сега като се разтопи маслото, слагаме лука и чесън. За много кратко, да вмекне щипка сол. След това запържваме ориза басмати, който е предварително добре измит и отседен. Куркума за цвят. Наливаме зеленчуков бульон. Бъркаме леко. Как хубаво замери се. Може сола Да умекне по-бързо. Идеално. И сега куркума и много малко. Пръсни така. Тя ще ни даде цвят, не толкова аромат. Ще е жълто риба. Замери се лекичко. Може и с къри, ако някой обича повече поправки. Най-мишкото му отиват поправки. И сега ориба. Да, слагай целия наведнъж. С него ще има може би малко вода. Много е красив. Важно е да е добре измит. Някои хора го писнат в студена вода за 30 минути да дръпне. И наливаме бульона. Похлупваме, готвим 10 минути под капак на умерен огън. Изключваме котлона, не махаме капака. Добре ли? Ела да видиш баща ти какво готвим. Ами не съм го мерила, трябваше. Давай, да видим до неговото ниво. Иначе пропорцията, която най-често готвя е една част ориз, 2 части и половина вода. Но може и друга, разбира се. Ето така да го покрие. Разбъркваме, за да е равномерно разпределено, да няма отстрани. Капак. 10 минути с капак на умерен огън. Изключваме котлона 10 минути без да махаме капака, за да си дръпне ориза пак. Готвим, нали? Ей, страхотно много. Гледай. Супер. Добче. Ага, не, браво! Не съм си съмнявала. И сега да покажа колко лесно се маха, когато е намазано с олио. Магия! Тестото е готово, сега го разделяме на парчета по 60 грама, оформяме топки и го слагаме в тава, покрита с хартия, за да може да втаса отново. Ще го покрием отгоре с кръпа, за да няма кора. Хайде! Жестоко обаче, гледай. Аз мога да ги режа, ако искате да оформите. Чин. Някой трябва да работи. Здраве, значи ви се питаш. 58. После 4 добре. Коментари, дето правиш, ние се ще поставиш. От мен надолу. Да, аз малко затворим, защото иначе много са ли така? Да, сама не знам как ще. Не знаеш как ще тръгнеш една топка. Добре, се обратно. Последната е. Може някой да го пробва една формата на добре. Вуаля! Втасала е, някои наистина имат много интересна форма. Мажем с разбит белтък, той ни остана от тестото. Там сложихме жълтък и цяло яйце. Разбиваме белтъка, слагаме го отгоре много внимателно. Ръсим с захар, като за козунак и печем 180 градуса 15-17 минути. Изваждаме, охлаждаме върху решетка и после ще видите. Добче, колко това е? Много е добро. Ама това ли ще? Да, както се вижда, да не казвам изгорени, но са леко по-зачервени, отколкото ми се щеше. Доста препечени, нищо. Имаме решение. Охлаждаме ги добре, издълбаваме, пълним с места с орехи. След това с много сметана, с ваниля. Да ги подобрим. Може ли да опитам едно без тези неща? Той има едно повече. Най-черното, добре. Черното да видиш черно. Добре, вътре е супер. Не, няма. Погледни. Това го размества. Така.
ми е достатъчно сладко. Сега ще сложим от пълнежа. Издълбани, охладени и вътре орехова смес. В нея е ясно какво има. Бита сметана с ванилия и пудра захар. И вече изглеждат много симпатични. Ето така. Така ще изглеждат всички козуначета. И последно е салатата. Ще е нещо средно между зелена салата и салата фатуш. Салата, в която има зеленчуци, всякакви, пресни, хрупкави, може да има домати, краставици и репички. В нашата репички, пресен лук, краставица, едро нарязана зелена салата и във фурната пека плосък хляб с зехтин. Когато стане хрупкав, го изваждам, охлаждам леко и слагам в салатата, вкусяваме и готово. Добре ли е? Вкусно ли е? Ади, става ли или не? Много хубаво. С малко водка. Много е вкусна. Най-накрая сме готови. Добре, че се включиха всички, защото не знам. Щяхме да Нямаше се справим. Нямаше, нали? Страхотни сте. Героите са уморени, ще си направим една напитка, много приятна, надявам се. Джин с тоник, само че ще има и някакъв цвят в него. И сироп от бъс, леле. Сироп от бъс, всичко е на око. Трябва да е сладко, но не е прекалено. Ще има и лед. Лед, лимон и всичко е, сега го забърквам. Един специален прах, който е цветове от пеперуден грах. Лило, твоят любим цвят. Не ми е любим, как помисли, че ми е любим, Лело? Сега наливаме тоника. Това е рецепта. Страхотна рецепта, да. И трябва да има и джин. Ще малко. Здравко донесъл хубав джин. Да се лее. Жижден. Не съм го пробвала. Трябва да стане с лед. Не, и лед ето. Добавим, ще разбъркам и ще пробваме. Това стане като ти мисля. Нали? Но... Аз мисля, че още ще не това. Много ще е силно, нали? Добре, Нямаме сламки да пробваме, да така се пробвам. Ще пробвам сега. Джин. Никак не е лошо. Джин, не е така. Така започнахме, така и завършваме. Здраве! Не е лошо. Има... Сега слагай чаша. Няма слагай. Джин с тоник и бъс. Хайде на маста. Приятна компания, музика, пълни чаши, на здраве, този път червено вино. Мерси, приятели, че участвахте. Айде! Тази щуротия, голямо плюскане, великденска трапеза и така Изглежда нататък. страхотно. На здраве. На здраве. Отваряй да видим какво е станало. Давай! Давай Колко е тук. старателно са забити. Ей, това моето не може, бе. Как? Гледай. Само хартия е моето, бе. Много малко. Малко е от сърце. Плюс това, агнешкото много добре мирише. Да, виж, много е сочно, гледай. Целият сок вътре. Сега, идват текстите. Най-добрата идея за мен е малко ориз вътре. Така. Добре. Защото ще поеме нещата. Имаме стръкче чесън, както традицията повелява. Малко сос чимичури, картофи, млечен сос. Я дай на мен малко. И салатка. Така, той е много свеж. Така. С много зелени и шалото. Това може ли да го сложим така обратно? Да, ето. Картофки и млечен сос, който има пресен джоджен и пресен чесън. Много чесън.
флешка е по-малко. О, здраве! Здраве! Това е камбаната ми изглежда. Фантазия. Много добре. Сладката част. Десерта, който направихме всички заедно. Козунак пълнен с орехова паста, с пухкава сметана, в която има ваниля. Това е брауни с маскарпоне, отгоре има ягоди, чизкейк пак с ягоди, просто защото има сезон. И придружаваме с десертно вино тамянка. Много е добре. За десерта всички са тук, то е ясно. Хайде, нападаме! Нападаме! Караджов! Нищо не остава, бе! Така, чакай да обидам на Васил чудесата. Айде. Трябва да си нужно не. Тук много е. Добре се получи днес, всички са доволни. Утре продължаваме. На другия ден всичко е доста свежо, птички пеят. Всички са много усмихнати и доволни, Лещен е супер място. Не, че много се разходих из селцето, но поне от къщата гледката е феноменална. Вкусна храна, приятели, които се включиха в приготвянето и хапването. Какво повече да иска човек? Пак ще дойда в Лещен, сигурна съм. Надявам се видеото да ви е харесало, приятели, споделете го с най-близките си. Дано някои от рецептите, които сме направили, да ви е допаднало и да я приготвите за празника. Велик ден е на една крачка разстояние. Забавлявайте се, чао до скоро и приятен път. Ще се видим в следващия влог.